Здравейте, аз съм Ицака 24. Виждате, че на героя ми пише 69, но 24 беше заето от другия ми герой. Направих един нов герой, за да ви покажа как да се оправите в Hero Zero. Отначало ви показвам, но сега тук ще ми покажа да натисна едно за моментално завършване. Ще го изчакам. Или може да се го махна, или не съм сигурен. За да не губя време. Ето така започвате яката игра. Загубил съм те, както гледам, но нищо. Изпълних мисия. Чакам да знам. Както гледате, съм готов. Имам още една мисия завършена. Сега тук ще се по-апдейтна малко. Добре, сега да видя някоя мисия по-хубава. Тази е за 4 минути. Тази дава добре. Имам планки, за това ще ги похабя. Но сега пак ще трябва да избирам. Не ми стигат монетите. Сега ще видя нещо така по-интригуващо. Ето това. Сега ще видя още нещо. Нещо хубаво. Това е най-хубавото. Трябва да ползвате пончиките за яки неща, както и дрехи. Някоя хубава мисия не трябва. Ето тази. Още някоя. Така се продават дрехите.
ще видя на този профил. Тя ще го атакувам. Търся едно, ето ги. Искам да видите това. И така, загубих всичките си пончики, но както видите, не съжалявам. Накрая на 5 левел съм. Да видя едно съобщение. Както виждате, страхотно. Ще махна ето тези, за да видя в АБВ-то, защото мисля, че пращах имейл. Кога не съм гледал писмата. Мисля, че сега ви трябва да ми дадат. Да, ето. И като потвърдиш, получаваш 10 пончики. И това е хубавото. Сега ще продължа да ви показвам какво. Сега просто ще печеля опит. Ще си пусна една бърза тренировка. И така, и сега тук може да си гледате другите. Така, минах тази мисия. И така миналата мисия и печелите опит, пари и всякакви други. И имам една мисия да спечеля няколко дуела подред. Не мисля, че ще е толкова трудно. Както гледам, аз съм после. Ще проверя и този. Аз съм после, както гледам. Но този май не съм. Но айде ще го атакувам. Тук, извинете, но... И така, приемам си мисиите. И имах 6-то ниво.
Благодаря ви, дано съм ви помогнал, но ще ви покажа набързо и да продължим да си изхъбя поне всичките пончики. И така сега ще дигнем сигурно 10 левел. Затова, ако имате пончики, браво на вас. Предупреждавам ви, добре е да имате, но има хакове за пончики, но те са много скъпи, нали? Е така, сега печеля. Дигнах 7 левел, мисля, че. Ето, спечелях и за мисиите. Сега ще дигна показателите. Сега ще си похабя парите. Всичко да ми стане поне на 40. Имам пари, но мисля, че за това имаше мисия да видя. Всичко да ми е по 50 точки. Не знам дали ще ми стигнат до некстите. Похарчи 500. Това е добре. Тъй както гледате, не ми стигнаха парите, но сега ще видя. Тъй като нямам пончики. И ето така, може много лесно и бързо да вдигнете своите критерии, левели. Както гледате, аз съм на 7 ниво, вижте ми показателите. Смених много неща и героят ми е в прекрасно състояние. Ако ви е харесал този клип, моля, пишете коментари и се абонирайте. Това е от мен, дано съм ви помогнал.